Декларация от името на Общинския предизборен щаб на Движението за права и свободи в Пловдив. В качеството си на председател на Общинския предизборен щаб съм упълномощена да ви представя официалната позиция на областното и общинското ръководство в Пловдив, което е съгласувано с централното ръководство. Във връзка с инцидентите в град Пловдив от тази нощ, грубото посегателство срещу общинския и областният офис на Движението за права и свободи на булевард Цар Борис III обединител 75 и на булевард Цар Борис III обединител 155, на които са изпотрошени стъклата, както и палежа на клуба на ДПС в квартал Столипиново на улица Правда номер 9. Изразяваме силната си тревога и възмущение и осъждаме остро тези провокации. Вандалският акт, насочен категорично срещу Движението за права и свободи, което се потвърждава от бележки, съдържащи заплахи срещу политическата партия и нейни представители, и пожара в клуба на ДПС в Столипиново, се случват по едно и също време. Тъй като това не са първите случаи на посегателства срещу офиси на Движението за права и свободи в Пловдив, като последният беше преди 3 месеца, настояваме този път органите на реда да предприемат всички необходими действия, да бъдат разкрити поръчителите и директните извършители на тези действия, за да не се хвърлят сянка на съмнения за двойни стандарти и да бъдат пресечени всякакви опити за повлияване на политическите процеси и гарантиране на гражданските права и сигурност. В противен случай ще се наложи неумолимата ни оценка, че в тези случаи МВР на практика толерира с бездействието си вандалските актове срещу офисите на ДПС. Във връзка с това сме предприели необходимите действия и сме алармирали органите на МВР в лицето на старши комисар Чонов и директора на пожарната в Пловдив, като очакваме тяхното съдействие. Благодаря ви.